Така, как се променят трудовите отношения в новата реалност? Как се промениха задълженията на работодателите при работата от разстояние? И разбира се, как се промениха възможностите и правилата за служителите? Коментираме тези още въпроси с Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара, като БСК направи едно много интересно проучване за работодателите и за работата в тип Home Office. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Ще коментираме, разбира се, и проучването, което е много интересно. Една доста ясна представителна извадка за това каква част от работодателите ще продължат, например, работата от вкъщи след падането на мерките от COVID-19, какви са били основните трудности за тях и за служителите. Само че разкажете вие повече. Какво ни провокира? Работата от разстояние е регламентирана в нашето законодателство от 2011 година. Факт, който обаче много хора са пропуснали, тъй като не им се е налагало да го прилагат. Вие знаете, че практиката е присъствената форма на работа в офис на работодателя. С обявяването на пандемията, всъщност тази доброволна форма на организация на работа, държа да подчертая, тя е като правило доброволна, тя стана задължителна. От една страна това даде възможност да се запазят работните места и хората да имат възможност да получават доходите си, а работодателите да продължават да осъществяват дейността си, макар и в някакъв по-намален обем. От друга страна, това причини много голям стрес и в двете страни, както и за работниците, така и за работодателите, които наистина се наложи много бързо да трансформират начина, по който работят. Тук през изтеклите няколко месеца имаше доста репортажи, в които се задаваха въпроси: имаме ли право на обедна почивка, какво е работното ни време, работим ли повече. Това ни накара да видим какво е практическото приложение една година след обявяване на пандемията и това така недоброволно преминаване към тази форма на организация на работа. Избрахме за наш партньор Българската асоциация за управление на хората, и като техните членове на практика са специалисти човешки ресурси, които участват в изготвянето и прилагат политиките по управление на човешките ресурси. Всъщност анкетата показва една тенденция за така бъдещи намерения да се увеличи дела на този тип организация на работа. Това, което е интересно, около 28% са ползвали и са прилагали тази форма на организация на работа преди COVID-пандемията, като анкетата ни показва една тенденция под една или друга форма след прекратяване действието на извънредната епидемична обстановка, те да продължат да я прилагат, тъй като макар и недоброволно срещнали се с тази форма на организация, те са установили, че тя е подходяща за техния бизнес, тя е подходяща и за техните служители и им дава така по-голяма гъвкавост, когато планират дейността си. Виждаме един сериозен процент от проучването. 50% биха се възползвали от тази възможност да продължат хоум офиса след падането на мерките срещу COVID-19. На какво се дължи според вас това? Само да ми позволите да погледна. Да. И аз с вас паралелно разбележам. Ние сме разбили малко въпросите на това, малко по-задълбочено да вникнем. Дали прилагат смесени форми на работа, като например част от служителите да работят от вкъщи, а друга част от офиса. Както и пък другия вариант, определени дни от седмицата да се прилага тази смесена форма на работа от вкъщи и от офиса. И данните показват, че след обявяване на извънредното положение, голяма част, 56%, са преминали именно към този тип работа, за който ние само сме чували, но ситуацията ни принуди. И това всъщност показва, че това позволява много по-голяма гъвкавост. Това позволява да привлечете млади служители, които все по-малко, младите генерации, възприемат работното място така, както ние, с работно време, с работно място, с посещение на офис, те търсят по-голяма независимост вече, много голям процент. Т.е. те са по-склонни са моите хора да работят такава работа от разстояние, от дистанция. И за много фирми това всъщност е начин да привлекат и задържат различни специалисти, млади таланти, да разнообразят и да станат по-атрактивни като работодатели.
Също така за голяма част от фирмите като отговори, като ползи от този вид работа от разстояние е намаляване на режийните разходи. Макар че в кодекса е записано, че се договаря между работника и работодателя, т.е. задължението е за работодателя да поеме режийните разходи и въобще всички разходи, които са свързани с обособяване на това работно място. Може ли да набележим такива разходи? Да? Защото интересно какво трябва да поеме работодателя при такъв случай? Всичко, което е присъщо. Значи, той е длъжен да ви осигури работната станция, компютър, колони, система, през която да наблюдава работата и вие да отчитате като служител. Правят ли от повечето работодатели това да осигуряват и компютър, и... Това е въпрос на договорка. Да. Много хора предпочитат да работят на личния си компютър. Да. Тези, които нямат такъв личен компютър, те не биха могли да бъдат накарани да си закупят такъв от работодателя. Работодателя трябва да го осигури. Освен това, много относително съобразно типа дейност. Ако сте в някаква IT дейност, ще ви трябват и определени параметри. Работодателя е заинтересован да осигури достатъчно и защита на информацията, сигурност на информацията. Така че да се генерализира не би било правилно. Да. Вие казахте нещо много интересно, че има служители, които са задавали въпросите, мога ли да ползвам обедна почивка, докато съм хоум офис. Едни такива за ежедневни неща са питали. Много е важно да се уточни. Да, запознати ли са работниците с правата си, задълженията си, възможностите си при такъв тип работа? Оказва се, че не е чак толкова, което е повод за така съжаление, защото трябва да са запознати. Всъщност няма нищо по-различно като уредба по отношение на работното време, правото на почивка, правото на отпуск, дори малко по-либерален режим, защото работника само определя времето си за почивка. При всяко положение, ако вие имате трудов договор на 8 часа работен ден, вие имате съответното регламентирано по кодекса на труда право на обедна почивка, право на отпуск. Всъщност, откъде идва притеснението, че работещите извършват повече работа, когато са откъщи. Това беше така един от следващите въпроси, които зададахме. Да, имаше такъв акцент в анкетата, че се притесняват от факта, че при работа от вкъщи вършат повече. Така. Сега на отговора на тези въпроси 50% от анкетираните отговарят отрицателно. 28% от анкетираните са тези, които смятат, че се увеличава всъщност действително обема на работа. Зададохме и следващия въпрос, защо според вас се случва това. Защото теоретично не би следвало да е така. А и като възможни причини на първо място е посочено смесването на работа и личен живот. Личните ангажименти, да, с работа. И този проблем в огромна степен произтича от това, че масово това не се случи на доброволна основа. И този проблем за мен не би стоял с такава тежест тогава, когато работника е инициирал това или работодателя е съгласувал предварително нещо, което те нямаха възможност да правят. И всъщност човек вкъщи няма нагласата да работи по принцип. Вкъщи сме с нагласата да си почиваме, да прекарваме време с семейството, да прочетем някоя книга, да свършим домашните си задължения. И чето психологически е много трудно да приключим. Няма как да сме на и да вършим това, което бихме вършили в офиса с еднаква степен на ефективност вкъщи. Влияние на разсейващи фактори и неустойчива концентрация върху работата е вторият отговор, който е получил също толкова висок процент, 72,2. Има ли обелязан процент за хората, които пък се чувстват по-ефективни, докато работят по този начин от дистанция? Има да. И са по-продуктивни. Въпросът е, отразява ли се работата от разстояние върху продуктивността, качеството и ефективността на екипното взаимодействие? Да. Отговорът е... Отговорите са така противоречиви, защото са давани и повече от един отговор. Благоприятно повишава се качеството, продуктивността и ефективността. 50%. В същото време влошава се екипното взаимодействие, защото хората не се виждат
и е много трудно да изградат същите начини на комуникация, които биха имали, когато са на едно и също място. Но явно е различно спрямо така конкретната дейност, спрямо конкретните подходи, които са избрали и ръководителите човешки ресурси да прилагат. И спрямо това колко е голямо предприятието. Има ли нещо, което се промени през последната година в Кодекса на труда за работодатели и за служители? Единствената промяна е, че тази доброволна форма на организация на работата се превърна в задължителна там, където е възможно. Това е единствената промяна. А необходими ли са промени в трудовото законодателство? Необходими са промени с оглед на задължението на работодателя да осигурява здравословни и безопасни условия на труд. Това е нещо, което повдига много въпроси сред тези, които са добросъвестни, защото те не могат да обезпечат същите условия на труд, които биха могли да обезпечат в контролирано от работодателя помещение в дома на работещия. И това е нещо, което заслужава да се обмисли, осмисли. Другите мерки, които биха били полезни, всъщност една от целите на този тип проучване, е да се види как чрез организационни мерки, чрез обучения, всъщност могат да се напаснат и да се трансформират и да се адаптират действащите до сега модели към един нов тип организация на работа, без това да влече негативи към работещите, защото в крайна сметка едно пренатоварване, един стрес, един бърнаут всъщност не е от полза за работодателя, т.е. би трябвало да се стреми всячески да го избягва, за да има едни мотивирани, ангажирани служители, които да допринасят за повишаване на производителността в съответната фирма, а не обратното. Кои са най-сериозните трудности, които срещнаха работодателите сред най-сериозните трудности? Аз вече имах възможност да отбележа. Това е на регламентирането на правила за тези, които не са го прилагали до момента. Т.е. как вие в телевизията това не е било възможно, но от един присъствен офис много бързо да се определят работни места, най-вече системите за управление и наблюдение на работата, за нейното отчитане, за да не кажем ние аз работя вкъщи, но всъщност аз не работя. Или как да бъдем най-ефективни, като запазваме и личното пространство. А 33% са срещнали трудност при осигуряване точно на работното място и техника в дома на служителя. 27% и 8% са срещнали проблеми с ефективно наблюдение и отчитане на работата, затруднения в комуникацията, предоставяне на информация и даване на обратна връзка. Тоест всички тези неща, които се случват в непосредствена комуникация между хората, когато са наживо, и е трябвало да се случват от разстояние. Трудовата реалност обаче е много тясно свързана с политическата действителност, която се намираме. В тази връзка ви питам, какви са очакванията на бизнеса към новото служебно правителство? Вижте, много е трудно да имаме така сериозни дългосрочни очаквания от кабинет, който по принцип би следвало да действа до следващите редовни избори. Разбира се, нашите очаквания към всяко едно правителство е предвидимост в действията и до голяма степен някаква сигурност в поведението. Ние вече имахме възможност да споменем, да изразим тревога от това, че изтичат действието на икономическите и на социалните мерки. А всъщност дори мнението на Европейската комисия е, че мерките в подкрепа на бизнеса и на пазара на труда не трябва да бъдат рязко прекратявани, какъвто риск има в момента. Тоест трябва да бъдат удължени и при нас тези мерки? При всяко положение трябва да се мисли за възможните начини да се удължат тези мерки, възможно най-дълго, за да могат фирмите постепенно да се върнат към обичайната си дейност. Разбира се, надявайки се, че процеса на вакцинация ще окаже своето положително въздействие. Как мислите за тези 60 дни, които има това правителство, този кабинет, какви ангажименти може да поеме и да изпълни към бизнеса и към възстановяването на икономиката от COVID? Значи, няколко са нещата, които са актуални в момента. Едното го казах, това са мерките. Да, мерките. А другото, което е на дневен ред, това е плана за възстановяване и устойчивост, където трябва да бъде взето съответното решение, плана да бъде внесен.
Това са двете основни неща, които е реалистично да бъдат коментирани на този етап със служебното правителство. Разбира се, без да има законодателна инициатива, неговия периметър на действие е силно ограничен. Така, обществото е с големи очаквания, най-вече към организация на изборния процес. Да. Но така или иначе, ние трябва да поставим на дневен ред въпросите на нашите членове, защото всъщност са така. Главното развитие на икономиката е от съществено значение. България не е единствената страна, която обаче все още не е внесла плана в Европейската комисия. Ще окаже ли това едно така сериозно влияние по отношение на отпускането на средствата за помощ? Процесът е регламентиран в един регламент на Европейския съюз. И всъщност там се слагаше един срок като правило 30 април. Като правило. 14 държави, доколкото ми е известно, са спазили този срок. Останалите са в различна степен на готовност. От какво значение е този срок? След него започва да тече двумесечен срок за Европейската комисия, която да одобри така предложения план. След изтичане на тези два месеца започва да тече едномесечен срок за съвета, който да излезе с решение за изпълнение. И това вече дава основание да се получат тези 13% авансови средства. Кое е интересното, че аванс естествено не може да се взима през целия период, той може да се вземе до края на тази година. Тоест въпросът е, ние можем ли да си позволим да се лишим от тези средства в този момент, в който се намира България? И кое е прагматичният подход в тази ситуация, в този времеви график, в който ние в момента се намираме, да се подходи. Защото отворили се така пътя за даване на предложения, отворили се дискусията наново за промени в този план, които да са същностни, ние ще изпаднем в една много голяма забава. Вероятно ще постигнем по-добър ефект. Вероятно бихме могли да си поставим и по-голяма амбиция, макар че ние не знаем след тези два месеца кои ще бъдат управляващи, ще има ли такива, какви решения ще вземат те и дали няма да счетат, че някакви различни предложения са много по-добри, които вероятно биха могли да бъдат и точно такива. Защото когато говорим за инвестиции, за идеи, в България има толкова много проблеми, които чакат своето решение, така че е много трудно, ако не се приоритизира да се избере нещо, което да кажем. Нали, по-бързо и ще се измъкне. Точно така. Има и една друга особеност, че ние не сме се възползвали от възможността за кредит. И това ни дава една възможност на по-късен етап ние да обосновем нови проекти, за които да търсим финансиране чрез кредит, без да пипаме тези средства, които в момента са до някаква степен защитени. Темите остават с продължение. Много благодаря за гостуването. И аз благодаря.